Защо бяхте номинирани? Получихте наградата за иновации в инвестициите на Френско-българската търговско-индустриална камара и каква е иновацията ви? Благодаря на журито, което ми гласува доверие. Иновацията ни е доста проста. Ние сме интернет платформа, която свързва хора, които имат излишни пари, с хора, които имат нужда от кредит за финансиране на проект, покупка на жилище или строителство. Ние ги свързваме онлайн. Малко прилича като Airbnb, само че при нас става дума за пари. Предлагаме условия, които са като кредит, конкурентни на тези на банките. Ние работим с лични кредити, не сме бързи кредити. Ние работим с потребителски кредити. Инвеститорите ни, които инвестират на платформата, имат възвръщаемост, която им позволява да запазят стойността на парите си. Как може да се оцени риска предвид войната в Украйна, пандемията и политиката на централните банки? Вече имаме някакъв опит с управлението на риска по време на пандемията от нейното начало. Мога да ви кажа, че нивото на риска на кредитния ни портфейл от началото на пандемията се понижи. Човек би очаквал да се повиши предвид икономическата ситуация, но той се понижи по две основни причини. Първо, защото това ни е работата. Успяваме да филтрираме момента на искането на кредита, кои са кредитополучателите, дали са платежоспособни, дали могат да изплащат кредита. Втората причина за нас е по-важна. Тя е, че от първия ден на пандемията, от самото обявяване на извънредното положение, ние предложихме на кредитополучателите да ни търсят, ако има проблеми с плащането на вноските. И бяхме готови да положим усилия. Фактът, че направихме тази проактивна стъпка, че ги поканихме да ни потърсят за помощ, създаде някакво настроение на признателност от страна на клиентите към платформата. Това най-много ни успокояваше по време на този труден период. Що се отнася до централните банки, аз съм малко далеч от управлението на монетарната политика на централните банки. Ще видим какво ще стане. Много е трудно да се предвиди при ръста на инфлацията дали лихвите ще се повишат или понижат. Мисля, че още твърде рано да се правят точни прогнози. Ще видим. Какви са плановете ви за развитие на компанията тази година и следващата? Да продължим да предлагаме условия, които са справедливи и прозрачни за нашите клиенти. А в цифри? Цифри, това 3-месече дейността ни се повиши 2,5 пъти спрямо същия период на миналата година. Така че сме в много силен ръст и има много причини за това. Убеден съм защо постигаме това ниво на резултати и ръст. Това е защото клиентите ни признават, че доставяме справедлива и прозрачна услуга. Как виждате нивото на задлъжнялост в България? Задлъжнялостта. Ами това ниво остава все още разумно на национално ниво. Но въпреки това, има сегмент от населението, което бих казал, че е свръхоборудвано с бързи кредити. Този сегмент страда от по-голяма задлъжнялост от нормалното. На национално ниво бих казал, че нещата са нормални. Но е вярно, че има една част от населението, която е особено силно засегната от свръхзадлъжнялост, заради разпространението на много компании за бързи кредити.
Как виждате да се развие в перспектива този проблем тази и следващата година? Ние запазваме увереността си. Работим упорито, за да продължаваме да задоволяваме клиентите си и да предоставяме качествените си услуги. Така че не само да се връщат при нас, но и да ни препоръчат на приятелите и колегите си. Повечето ни клиенти, новите клиенти, които идват, го правят заради препоръка от стар клиент, било от човек, който е взел кредит или от човек, който е инвестирал в платформата.